разтопява, кои ще го закрими, когато сложим живот и здраве, кои ще го закрими с едни зъбици или такива балатони или какво, ако няма на тях, за да не се събаря, защото стои така или иначе ограда, нали, към пътя. Баща ти може от тия и тон кутлите да изгради едно така, ама отвътре. Как изгради е там двара? Мачва по телевизора, не? Значи ти остана малко да се събори. Да мисля глуците да го мисля. Айде, много работа свърши. И този буклук сега ще го изфърнеш ли? Или аз да отида? Чакай, аз да отида, че мога. Хайде, пробай се! Това съм изпила берката. А така... Дека е здрав на мен. Айде. Дека. Как ще да го изфърня? Ама ще го изфърня. Не мога да го изфърня. Thank you.
больше. Остави лютка. Все. Не знаю, сколько до всего счупил. А, да. Пусти не толчь. Здесь удаймена кирка. Ты видишь, так что ты можешь мравки по тях, видим, да не знаю. Да, и тут, когда сидят, здесь время, важно, ты тут, когда все очистили, да, где-то. И да не видит, они все же мункера, что с этим не видит. Ага, а мать, ты еще мункера, я вам мункера. Я не вижу, что ты хочешь, да, мункера. Что ты иди, ты с кем докажешь? Да, я вас, да, я вас, ты готов. Я в парички, а что дам? Да, вот, парички, для себя. Я не знаю, ты, уволим. Не, может, спрашивай. Кто это собирал денег по визе? Какой ты мыслил? Кто это всякий пепер говорил? Все, а лучше. Да. Да, нет. Ты, ма. Как мыслишь? Сейчас только по-важно за себя себя. Как вас он направил? Нечто, което ти снася. Ти инвестираш, плечиш, пачкаш здраво. Тя първата... Пачкаш и заредно нещо, което да снася, иначе. Само на заплата. Е, на заплата, виж. Е, да бе, като сега. 200-300 лева. А, ти, щом, вкусно сплакват сега всички кризи, мризи. Представя 50 години, какво беше. 30 години. Да не са имали. Какво са, значи всички се изнежиха, сега станаха едни, кой ти кажа. Те се научиха да мъркат. Да, да, точно. Туя, те се научиха сега на всяко нещо, стачка. Гледиш улици задръсени от леги кили. Да, всеки има по 2-3. Да, да. Ти си малко. Но две нямаше. Улиците нямаше това да ги държи. А, така. Аз се сещам като видиш по Видин, беше как ти кефа да видиш по Видин, да си кой с школичката, че като сега ти казвам пеша не мога да бе. Значи камо ли си някаква кола по там беше. Знам, готови ли сме? Айде да спирам ви, да спирам ви киното. Айде писи, да? Приготвяй. Пис.